Новият ми промокод за 10% отстъпка в OZON.BG е ROS19. Благодаря на всички, които го ползват, защото така помагате на канала да съществува. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и това видео ще бъде малко по-различно от останалите, като ще има привкус на така добрите стари времена, в които просто по някакъв път си лаха и така в клиповете. Но първо, въпросът ми към вас е: помните ли тази игра? Естествено, би трябвало по-големите от вас, защото по-малките вече не се занимават с такива игри, с тъпи графики, с... и така нататък. Да, става дума за CS 1 и 6, хора, една от най-добрите игри, безспорно, в цялата гейминг индустрия. И целта, с която правя това видео, е едно, за да ви покажа този сървър, в който аз играя. Той е Gun Game, т.е. сега ще ви обясня точно за какво става дума. И второто, което е по-важното за мен, е просто да направя някаква реклама на този сървър, защото аз играя наистина много често сървър, защото е изключително забавно, изключително голям екшен е, който не се среща във всяка игра, че се казвам, дори в нещо време. И по този начин искам, ако е възможно и ако на хората им хареса, просто да започнат да влизат и да цъкат заедно с мен. И като цяло това е предизвикателство, можете ли да им победите в тази игра, защото реално не съм най-добрият, определено не съм най-добрият в тази, в сървъра, но така, горе-долу ставам, в смисъл става така за разцъкване, просто за кейф си играя в крайна сметка, тук няма някакви награди, няма някакви простоти. Това, което искам да ви кажа, е, че този сървър е... както ви казах, Gun Game. Това означава, че при правенето на 3 убийства в този сървър с дадено оръжие, първо се започва с Glock и когато направите 3 убийства с Glock, ви отивате на втори левел и този втори левел ви дава USP, ако не се лъжи. След това трябва да направите още 3 убийства, дава ви следващото оръжие. 3 убийства, следващото оръжие. Сега ми даде, например, тук шивачката, което ми е едно от любимите оръжия. Както виждате, направо ги заших всичките в тяхната база. Виждате, картите са много малки, както виждате, 20 човека е максимума, т.е. 10 на 10 и повярвайте ми, 10 на 10 е предостатъчно. Има много различни карти, разнообразен е сървъра и общо взето е голям фън, като тези цифри, които виждате за демиджа, се активират само между 11 и 12 или кога беше вечерта, тъй като тогава всеки е безплатен VIP. И да, това е. Също така, когато заколите някого с нож, това директно ви дава един левел, а човек, ако гостото сте заколили, му се връща един левел. Тоест, ако той е бил 10-ти левел и е с М-ка, връща го на 9-ти левел, пак с калашик да цъвка и така нататък. Но аз реално това, което правя, е да си играя всички оръжия, изключително рядко коля, когато ми е досад, защото аз много се е досад, когато ме заколват в играта, защото е много кофти, хора. И тук обеднарявам, винаги трябва да си пазите гърба, защото постоянно има някой, който коли. И внимавайте, хора, колят на куче тук. Така че наистина внимавайте. Това е нещо, което искам да ви кажа. Просто ще има още карти нови. Също съвсем наскоро добавиха нови карти. И че съвсем искрено ви го казвам, ако има повече хора, които започнат да влизат сървъра и просто си подцъкваме играта, много съм щастлив. Никой не ми е плащал за това, само да кажа, никой не ми е казал рекламирай сървър и така нататък. Правя го наистина изцяло от добра воля, защото, как да го кажа, много малко качествени неща останаха и е кофти, когато виждаш тези качествени неща да се отиват. И да, предполагам, че през ваканциите ще е по-пълно в сървъра, нали, и без да правя този клип. Но реално, да, който иска може да влезе, може да си подцъка. Аз влизам, както ви казах, от време на време. Така че ще е яко, в крайна сметка, да се пробваме. Сега си гледам геймплея, ако съм ги правил. Много е кофти с това, с пилето. Пилето е много неприятно, много хора го скипват, т.е. отиват и колят някой, за да не убият три пъти някой с пилето, но аз винаги играя всичките оръжия, защото не знам, някакси по-честен е за мен този начин, в смисъл в права, нали, те колят, в правилата можеш да колиш и да крадеш левали, но реално аз обичам да играя всички оръжия, просто защото е някакво предизвикателство. Особено на някои карти е изключително голямо предизвикателство да играеш с определени оръжия. Особено, например, с пилето или пък с
слона, както виждате в момента. С него е много трудно. Има ни карти, които са просто един квадрат. Няма никакви такива мостове, кутии и какво ли не. Просто е един квадрат. Представете си, се носите във вашата стая без никакви предмети и има 20 човека. И просто от всякъде ти идват, колят, те молят и всичко. Да, има такива супер хаотични карти, обаче в крайна сметка цъкайте си хора. Също така, между другото, сега ще видите след края на тази битка, че има статистика за това колко пъти побеждавате в сървъра. Долу между другото, където виждате хето, т.е. гранатата, да, между другото, преди ножа, с който трябва да заколите последния човек, трябва да си изиграете и гранатата, т.е. да убиете някой с граната. Хоп, ето, тук го убивам. И сега аз съм един от хората, които имат ножове. Сега не знам колко хора в сървъра точно са на нож. Но, реално, ако заколя от тук нататък някой, аз печеля тази карта. Реално, не знам, не са много дълги рундовете, към 5-6 минути би трябвало са. Бум! Заколих Лондон и виждате, това е моята 114-та победа, като имам 7 подред. Така че, предизвиквам ви да ми подобрите рекорда. О, 114 победи. Собя ще трябва да играете. Това е друга карта, не им знам имената, не съм се и мъчил, често казано, да ги запомням. Малко е... Абе, смисъл, интересна е картата. Малко през вечерта ми дразни на очите, но какво направи? Идея терористи, не съм ги виждам. Ама май е по-зле с контртерористите. Май ние по-малко си виждаме. Аз винаги играя двойка, защото просто не обичам да играя терорист. Никъде не обичам да играя терорист. Не, какво става? Много яко. Така че, това е хора. Това е, което иска да ви покажа. Горе ви показва лидера, кой левел е, с кое оръжие. Тук доста малко хора са останали явно в сървъра. А да, между като убиете някой, не презареждайте, то автоматично ви презарежда, т.е. да не се мъчите, нали, да презареждате цяло, изхабили сте 20 патрона. Защото, нали, някои хора са свикнали от класика, напълно нормално е това нещо. Какво друго да кажа, което се сещам за сървъра, в момента точно не се сещам нищо, но... както ви казах, има много забавни карти. Реално не ви трябва звук, пускате си някаква музика или каквото искате. Пускате си мой клип на бекграунда и си играете CS, и това е. Да, хора, просто... това е, това, което иска да ви покажа, сега няма да ви показвам тук цялата игра. Ако не се лъжа, тук не спечелих, но и мисля, че не записвах до края, защото... много намаляха хората и когато, в смисъл, нали, сега като ги убием тримата и спира рунда, започва наново и става едно такова малко тъпичко, ама какво правиш? Та това е, хора, това е, което иска да ви покажа и надявам се просто някой, ако иска изобщо да влезе, да се цъка в сървъра. От време на време и аз ще влизам и аз да цъкам. Просто е нещо готино, заради това правя този клип. Просто ме кефи. Кефи ме. И също така, понеже има VIP-ове в сървъра, там, нали, давате SMS и ставате VIP, предполагам, че ви дава резервиран слот и такъв премиум скин, но понеже, например, ако има момичета в сървъра, техните скинове излизат на VIP-овете с, нали, като жена, обаче то не се вижда абсолютно нищо, така че напишете CL долна min models 1 и това ще ви направи всички скинове един и същи, както е при мен. Защото е наистина много некомфортно да играете срещу хора с, например, тези женските скинове, защото много се сливат с средата. IP-то ще го има долу в описанието и така, хора, чакам ви, или пък вие ме чакайте. Когато мога, влизам, цъкам, подцъквам ли си малко и приключваме, но наистина 10 на 10 този сървър. Такъв екшън не сте виждали скоро, аз ви го гарантирам. Аз между другото, само да ви кажа последното, играх много в CSGO. В CSGO Arms Race, той е същото като това. Arms Race в CSGO е... мисля, че... 6 на 6 ли беше? Мисля, че беше 6 на 6 или нещо подобно. А тук, на много по-малки карти, сме 10 на 10. Може да си представите само за какво ставам. Вие виждате, пълен хаос цари на картата. И вие трябва да се проправите прът. Не знам, що всеки път кам прът, човек. Да не би нещо прът. Както е, добре. Приключваме тук видеото, защото явно не мога да говоря днеска. И ще се видим вече следващия клип до тогава. И се сигурно, бъдете здрави.